Здравейте хора, в момента снимам видео. Така, това са всички знамена. Тук ми е наблюдателницата. И... Опа, не. Чакай. Ето тук ми е къщата. По-скоро това не ми е къщата. Това ми е стаята за Enchanting Table. Така. Тук е басейна. С чадър. Ето това. Преди няколко часа го направих. Преди май в 11-12 часа. Някъде там го направих. Това е влакчето. Това е водопада. Опа, тук се вижда. Да. И тук е селото. И тук са всички байоми. И тук съм познавал цветовете, които се казват. Така. Ето там пък има друго знаме. Ето това. После ще отидем. Да загледахме ли май на там всичко? Тунелът. Този тунел ни води към Недъра. А тук е нормалното. Така. Тук. Тук ми е барлогата. Сега ще ви покажа как работи. Така. По най-бързия начин. И ето тук си имаме портал. Тук си имаме кученце. Просто тук не е къщата. Само дет нямаме легла. Добре. Ето го кученцето. Така. Още разгледахме. Тук е марката на телефона ми. Магазина отвътре. За малко ще да забравя магазина отвътре. Ето тук така. Тук е целият магазин. И тук ще сложи един вилджър. Що пък не? И така. И тук ще сложа един вилджър. Така. Ето. Тук така. Не. Ето. Както и да е. Това как се казва така. Имам ли още? Имам и подземя. Ето тук. Тук има пак вилджъри, но тук можеш да преминеш целият остров. Вижте, за ново време ще сме обиколили целият остров. Гледайте. Сега сме на друго място. Обиколихме целият остров. Тук аз имам 187,88 стотинки. И
Така. Друго да не съм ви покажал. Да. Тук имам ферма, тук имам кон, тук имам прасе. Да. Тук са всичките камъни. Имам и още. Тук са просто... Не знам аз какво съм писал. Тук са всички карти. Трябва да намеря входа. И го е. Топли камъните било. Така. Тук съм лов за зомбита. Защото тук, доколкото разбрах, имаше някои зомбита. Вилджерите се превърнаха в зомбита. Така. 1, 2. Така. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 6, 7. 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето. Толкова. Ето. Излизаме. И, да, ще ги забравя. Тук. Това. Искам. Така. Искам тук да има. Така. Вилджер. И май ви показах всичко. Айде да завършах влакчето. Чакай да му намеря началото. Да, тук. Така. Вземам вагон. Къде беше вагонът? Ето. След 3, 2, 1. Така. Оп. Имам и още нещо. Дайте ми водопад, да ви кажем. И това не е всичко. Значи аз нямам търпение да скоча от там. И ще стигнем и там горе. Така. Тук е съвсем голяма объркването. Даже аз не мога да проследя. Сега се качваме. Оп. Качвам се. Опа. И ние изкачихме само до блокче. Чакайте. Много правя. Така. Опа. И така. Да се пуснем и тук. Така. Правихме. Така. Иде. И това е краят. И от... чакайте.
ето го водопада. Тук можеш да влезеш. Така. И от тук насетне продължава надолу. И ако ви е харесал клипа, праскайте... Опа, чакайте. Това е Xbox 360. Да не съм пропуснал нещо. О, за малко щях да ви пропусна как се казва нашето село. Нашето село се нарича Ряшковци. И ако ви е харесал клипа, най-накрая, ако ви е харесал клипа, праскайте камбанката, за да ви... за да има нови видеа и все по-нови. А от мен, чао!